Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа останките на древно пристанище в България, естествено. Това древно пристанище, което ви показвам, това са дигите на самото пристанище. В момента се намирам на една от дигите. Това тук долу, което виждате, това тогава е било море. Ще го нарекам езерно море, защото то наистина по-късно го наричат хората така. Останките на пристанището, което виждате, е на възраст около 20 000 години. Да, правилно чухте, пристанището е на възраст 20 000 години. Такава е възрастта на древната цивилизация, обитавала нашите земи. Тук в този район, на височина 1500 метра над морско равнище, има пристанище. По това време цивилизациите, които са в района на Шумен, да не говорим за Варна, те в този период са били под вода. Тогава са били спрели да съществуват. Как се е получило това? Това се е получило, когато ледници затварят изхода на сегашното Черно море и се получава един голям потоп от вода, отсичащи се големи ледници от Европа, както и в България по високото, и реките в тази местност, както и в повечето места в България, стават огромни. И България е станала островна територия. Това е причината всички буквално височини, като тези отсреща, дето виждаме, тази отгоре, да имат изградени крепости и селища, които по-късно ги наследяват тъй наречените траки, римляни, българи и т.н. нататък. Аз според мен термина траки няма да го използвам, не че не са съществували. Това са териториални наименования. Тук става въпрос за арите. Цивилизацията на древните арийски племена. По-късно учените ще ги наричат атланти, ще ги търсят в Атлантида, заради наречения Атлантически океан. Но всъщност истинската древна цивилизация, тя се е намирала в нашите земи в България. Ще кажете защо пък в нашите, защо в не на друго място, ще ви отговоря. Защото България се намира точно в средата на средния климатичен пояс, който е нито топъл, нито много студен. Това е причината всички цивилизации древни да се развият и да живеят именно тук в тези земи. Това е причината. Няма Америка, няма Европа. Тук Балканския полуостров. Това е средния пояс. Това е климата, който е родил древните цивилизации. И така също река Дунав. Река Дунав се е изтичала през цялата земя на България, на днешна България. Била е островна държава. Племето, което е живяло тук, всъщност това не е племе, то е било държава, цивилизация, която е била високо развита. За да направят такива огромни диги, тук имаме диги на надолу, около 4 диги, всички са в абсолютно една позиция, са абсолютно еднакво широки, еднакво дълги. Такива диги имаме също до град Шумен. Тамошните са по-големи. Там са дигите са от Шумен платото. Те са продължават посока Хан Крум, наредени успоредно. Бяха около 4-5 диги, бяха, забравих точно бройката. То са именно пристанищни валове за тази островна държава, която е съществувала. Тя е била морска държава, занимавала се главно с търговия.
Ето тук в този район често се намират, нали, по-бедните варианти на котвите, които се виждат. Това са камъни пробити с дупки. Това са за обикновените лодки. Не знам защо нашите историци мълчат като мумии за куките, които се намират по всички бъри, по скали забити, които много добре се знае, че са за кораби. Понеже не могат да си обяснят тази история и просто мълчат и не казват нищо за това. А това е точно отговора, който ви давам. Че тези куки са от тази древна цивилизация Ария, която е съществувала на нашите земи. Това е пристанищен вал, е бил доста голям. Значи височината му тук е минимум поне 10 метра от дъното. Може и повече да е, няма как да го измеря в момента. В никакъв случай не е могила. Това са диги. От другата страна имаме диги, които са разрушени, тъй като водата постепенно се е качвала и нивото се е било дигнало доста високо и по-низките диги са разрушени от водата. Но дигите, които местният народ е успявал да поддържа и да донатрупва с почва, са били запазени, са били ползвани. Тук нагоре има изграден път, който се е качвал на билото. По-късно в средновековието, както и в по-древното минало, е имало крепост, която, както казах, според мен, основите на тези крепости са още от арийските племена, доизграждани от траките и от римляните. И смело мога да кажа, че всъщност римляните не са направили толкова много от крепости, както са предполагали от нашите учени, а всъщност те са използвали на готово изградените островни империи на тая арийска държава, които на запад я наричат Атлантида. Те са ползвали всичко това на готово. Доизграждали са, възстановявали са и са ползвали, за да могат да владеят. Така. Около Шумен забелязах, че има могили, които са отнесени от вятъра с цели 50 метра в посока на вятъра. И това нещо, което се вижда останало на място на могилите, това е малка могилка с вкаменена почва. Това може да стане само на около 20 000 години. Това е истинската цивилизация. Някои ще кажат, да, ама ние имаме древна цивилизация, Варненския некропол и та-та-та-та. Ами той е Варненски некропол, е като вчерашен пред тази цивилизация, която ви показвам в момента. Този некропол става цивилизация, или народа, който е живял там, става там цивилизация, когато се събират народи и общности и пробиват канала при Босфора, правят един голям изкоп и канал, и водата била пусната надолу и се появяват новите брегове. Така варненските брегове се появяват за първи път на бял свят и пристанището, което е било до Шумен, до град Шумен, е било огромно пристанище. Там е основният град на атлантите, да го нарека, или по-точно арийските племена. Там този град просто не е изследван, намира се на Шуменското плато. По-късно в средновековието българите също строят град, като Вилен град, от Вили строят на това място. Нищо не се изследва, не знам защо не го изследват. Нямат средства ли, магистрали ли искат да се направят до там, както и де. Но цивилизацията е много по-древна. Когато канала при Босфора са запушил,
в историята се помни, че три пъти е разкопаван мащабно, за да може да се изпуска водата надолу към Средиземно море, нали, Бяло и Средиземно море. Тогава се появяват новите пристанища на земите на днешна Варна. От тогава, това е някъде на възраст около 7-8 хиляди години назад, за първи път тези земи стават пристанища. Заради това там няма да намерят никога по-стара цивилизация от 6 до 8 хиляди години край Варна. А тя всъщност, тази цивилизация е най-младата в България. Горе, за, нали, говорим за древна цивилизация. Древната цивилизация и нейната столица е около град Шумен. Старите историци, които са писали преди всички сегашни живи историци, знаят, че Атлантида имала три фара, които са осветявали острова, за да могат корабите да го намерят в морето. Аз ще ви кажа, кои са фаровете на Атлантида. Значи, единия фар е могилата до село Войвода. Тя е огромна могила, правена от атлантите. Другата могила е до село Могила, огромна могила, фар, което е правена също от атлантите. И другата се намира зад Шуменското плато. Селото в момента как беше? Преславско село, сега не ми идва на акъл. Както и де, това са три фара. Градежите им още стоят на тези фарове. След като движението на ледниците предизвикват потопа, този район и цивилизация потъва. Заради това се знае, че Атлантида потъва и тази цивилизация изчезва. Тя не изчезва, тя просто се премества именно в този район, който ви показвам в момента. Това е по-късната цивилизация, но същевременно и най-древна, защото де-факто от тук тръгват населенията, защото при това пак имало потопи, пак имало вода до Шумен, включително Шуменското плато, също е било преди милиони години дъно на море, обаче на солено море. Големите рапани и меди по платото показват това, докато тук в този район тези неща липсват, показват, че тук никога не е имало солена вода. А морето, което е било тук, и куките побери за корабите, които виждаме, са от сладководно море. Тоест езерно море, когато Черно море е било море. Значи, историците също казват, нали, за езерно море, те го слагат в едни големи мащаби, което, нали, е покривало голяма част от Европа. Не. Езерно море си е било точно тук, на Балканите, захранвано от голямата река и ледниците. Голямата река Дунав, сегашната, и ледниците. Ще продължим след малко. Това, което виждате в момента, е пристанищния вал, на който бях преди малко. Такива един до един в този район са през някъде 100-200 метра има, са 4-5 такива вала пристанищни на древната арийска цивилизация. Ето сега в момента виждате част от съседния вал, който е бил изграждан по време на наводнението. Част от него е отмит от водата. В горната му част се е запазил височината, която е била по време на неговото изграждане. В България, днешните земи на България крият страшно голяма история.
Може би ще кажете защо нашите историци не я изследват. Ще ви кажа. Защото ще накърнят достойнството на гръцката история и ще влязат в политически спорове, което няма да се понрави на хората, които дърпат конците и управляват всъщност нашата страна. Затова древната история на България не се разследва, не се изследва, не се копае, не се пише, нищо не се прави. За да няма българска история, за да има само чужда. Такава каквато е измислена в средновековието и днешно време. Ето го съседния воден вал. Отсреща виждате вала, който бяхме. Боровата гора крие огромен пристанищен вал на цивилизацията на възраст 20 000 години. Горе имаме много древна крепост. Просто тръпки ма побият на това място. Страшно стара история, страшно много цивилизации са минали от тук. А всичко това се крие. И стои в безхаберие. Довиждане. Дано да съм бил полезен. Абонирай се за канала ми, за да видите други разкрития, които ще открием за вас.